Здравей, България! Даниел Митов, заместник-председател на партия ГЕРБ в нашото студио. Здравейте, господин Митов. Здравейте. Добро утро и добре дошли. Ще говорим, разбира се, по всички вътрешно-политически теми, които края на предната седмица зададе. Ще има ли коалиционно споразумение? Как би изглеждало то? Но да започнем от това, което се случи в Русия в последните часове. Дайте вашия прочит. Какво всъщност се случи там? Този бунт на Пригожин автентичен и спонтанен ли беше или режисиран според вас? Путин по-слаб или може да го видим и по-силен след тези събития ще бъде? Какво мислите? Темата е дълга, но в никакъв случай това, което се случи, не е неочаквано. Още преди 5 месеца сме си говорили за това, че частните военни компании, всъщност Пригожин беше някакси първия, който започна да организира подобно формирование, но започнаха да се роят някои от олигарсите, започнаха да си правят частни военни компании, както и самия Шойгу в един момент имаше слухове, че и той започнал да организира подобен тип формация, че си има своя. В руската история, винаги когато се очертава загуба в война, която Русия е започнала, се случва това. Смут в самата Русия. Хора с оръжие се връщат от фронта и обръщат оръжието към собственици и управници. Не за пръв път, както виждаме, историята, за съжаление, се повтаря. Хубаво е да се учим от грешките си, от грешките в историята, но очевидно в руския случай това все още не се е случило. Но режисура тук подозирате ли или напротив? Не, това е естествен процес, като самия Пригожин беше пратен на фронта, за да бъде убит самия той и да бъдат избити по-голяма част от хората в неговата част на военна компания. Това ли е замисъл, според вас? Това беше замисъл и това е сигурно. И то не за друго, защото в един момент в Кремъл си дадоха сметка, че подобни частни военни компании с добре обучени хора, при тяхното завръщане, няма как да се гарантира какво ще правят след това. И могат да се превърнат в огромен проблем. Има, разбира се, слухове са, не знаем дали са верни, но това, че руската армия издавала позициите на ЧВК Вагнер на украинската страна, за да бъде обстрелвана. Това тогава е едно. Второ, ли при оттеглянето на ЧВК Вагнер от Бахмут, знаем със сигурност, че пътя им за отстъпление беше миниран. Те дори плениха един от подполковник, беше, ако не се лъжа, командващия подразделението, което беше поставяло мините, и пред камера, очевидно след физическо насилие, той си признаваше за това, че съвсем умишлено са минирали пътя за отстъпление. Да бъде смърт. Точно така. Разбира се, отдаваше това на своя лична неприязън. Естествено, съмненията са, че всъщност е имало директна заповед от Министерството на отбраната, за да бъде миниран пътя за отстъпление. Когато ЧВК Вагнер и Пригожин се завърнаха в Русия, опасността за тях не намаля. Всъщност, на така наречения поход към Москва на ЧВК Вагнер дойде след едно видео, което беше разпространено от Пригожин, в което той твърдеше, че всъщност сили на руската армия са ударили по тренировъчните лагери на ЧВК Вагнер и са убили част от хората, воюващи с частната му военна компания. Тогава оттам тръгна и самата идея за поход. Всъщност, Пригожин притиснат във ъгъла, нямаше никакъв друг избор, освен да повишава залога. Но си пролича, тук, за да отговоря и на втората част от вашия въпрос, тук си проличаха две неща. Едното, разбира се, при започването на войната в Украина си пролича слабостта на руската армия. А сега, при този бунт, така наречен на Пригожин, си пролича и слабостта, вътрешно политическата слабост на Кремъл. Това, че всъщност Кремъл не владее ситуацията в самата страна. 25 000 главореза набързо, за часове буквално, владяха един от големите руски градове, Ростов-на-Дон, и успяха, в крайна сметка, да владеят военни летища. Такъв е случай с Воронеж. Без един изстрел, както без един изстрел. Това не е много сигурно, тъй като се говори. Твърди се, че няколко самолета са били свалени междувременно и два хеликоптера. Ако вие сте прав,
Очакват ли се от тук нататък според вас тази разправа с тези частни военни формирования да продължи? И какво би означавало това за властта на Путин? Има ли вариант, при който той излиза по-силен, осветил всички, които подкрепят или биха подкрепили всякакъв бунт срещу него и разправил се с всички инакомислещи? Очевидно, че частните военни компании са заплаха за властта в Кремъл. Още преди така наречения бунт на Пригожин, и беше издаден указ на президента на Руската федерация за това частните военни компании да подпишат договор с Министерството на отбраната и фактически да минат под командването на министъра на отбраната. Пригожин отказа да направи това, защото знаеше много добре какво означава подобно нещо, а именно изземва се командването и целият му състав под негов контрол и той остава сам. А това вече е заплаха за живота му. Нашето правителство... За това всъщност не е ясно дали Путин ще излезе по-силен от цялата рада. Всъщност в момент си пролича слабостта на Путин и неговото обкръжение. А това ще стимулира само подобен тип процеси, като, пак казвам, те са закономерни в руската история и аз съм убеден, че тепърва ще се появат други мераклии за подобен тип действия, тъй като Пригожин фактически предаде своите привърженици и хората, които застанаха зад него. Защо ги предаде, не е много ясно. Дали с заради пари или... Да, каква е сделката, ние тепърва да научаваме. Това на върха в Русия отслабва ли ги към тези и службите, които участват, към обичайната им дейност? Да речем в чужбина взривяване на складове за боеприпаси или производства. Не искам да наливам в мелницата на конспирациите допълнително, но гръмне ли склад, свързан с Емилиан Гебрев, си припомняме хронологията назад във времето и се питаме възможно ли е в момента да се случва с руска намеса фойерверк и може ли да има следващ такъв. За съжаление, ние имаме своите слабости, така да се каже, имам предвид българската държава, има своите слабости в това отношение, но аз не бих тръгнал да спекулирам преди да са ясни параметрите на случилото се, за да можем да коментираме в по-голяма дълбочина. Невъзможно от само себе си да гръмне, беше категоричен и в момента той... Сигурно е невъзможно, не знам. В смисъл, нямам представа, докато не знам детайлите, не мога да влизам в коментар. Бих, разбира се, избягал, както и вие, всякакви конспиративни теории. Покрай подобни случки винаги се наблюдава някакъв пик на конспиролози, които са готови да ни заливат с кофи тайно знание, което, разбира се, част от публиката трябва да преглътне. Но въпросът е да станат ясни фактите. Едно е сигурно обаче. Случките от последните дни в Русия отслабват възможностите на Руската федерация да действа така, както е действала, както вътрешно, така и в външен план. От нашите служби доволен ли сте, като представител на управляващите? Вижте, не мога да съм доволен, не мога и да кажа в момента какво трябва да се променя. Това е въпрос на много по-задълбочен дебат. Ние тепърва ще го водим този дебат, но със сигурност може да се работи и по-добре. Не казвам, че хората в службите работят лошо или че имат някакви пристрастия, но със сигурност може да се работи по-добре. Ние всички помним преди започването на военните действия на Русия в Украина, каква беше информацията, която дойде от службите. Тя не кореспондираше с... Интересно, каква е била информацията, която сме имали сега седмици от партньорските служби, след като американците казаха, че са знаели от средата на миналата седмица какво се готви в Русия, но предполагам, че вие няма как да знаете това. Кажете. Не, аз и да знам, няма как да коментирам информация, която не бива да се коментира публично, но пак казвам, преди 5 месеца го говорихме това по студията. Аз съм го говорил дори в едно предаване, сега да не казвам кое точно. Какво предстои при подобно стълпотворение на хора, които не са под контрола на Министерството на отбраната на Руската федерация, които се ръководят от съвсем различни частни интереси, в ситуация, в която войната бива губена. Забележете, че Рамзан Кадиров от началото на военните действия на Русия в Украина единствено воюва през интернет. Ние не сме видяли чеченски
войски да умират на фронтовите линии. Точно обратното. Той си пази военния потенциал, защото знае много добре, че при една, при един смут в Русия, при една потенциална гражданска война, ще му трябва за него. Той ще трябва да се пази. Имайте предвид, че много от олигарсите в момента, разчета им е, че в момента, в който започне смута в самата Русия, те ще трябва да бранят собствеността си. Защото предстои преразпределение на собствеността в Русия. Винаги е било така. В момента, в който се зададе криза, започват подобен тип дестабилизиращи действия за преразпределение на власт и собственост. Не случайно ви питахме за работата на службите. Реформа в службите е точка 4, една от 7-те точки, които продължаваме промяната Демократична България, предлагат на вашето внимание и искат да се подпишете под тях. Кажете, ще има ли днес лидерска среща? Ще има ли среща, на която ще се коментират тези 7 точки или 100, 200, 300 страници, както каза лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, коалиционно споразумение, за каквото пък настоявате вие? Дали днес ще има среща или не, не знам. Че трябва да има среща, трябва. Формулата, измислена до момента, не е изцяло работеща, е ясно. Още от самото начало казахме на колегите от Продължаваме промяната и Демократична България, че това, което предлагат, няма да сработи. Не напразно в демокрациите са измислени в коалиционните формули. Коалицията не се създава просто, защото някакви хора много си допадат, а защото е необходимо, когато се конструира парламентарно мнозинство, да се разпределят отговорностите, така че всеки да има мотив да брани това мнозинство, да брани правителството и да може в крайна сметка да следва разписани, ясно разписани приоритети в това коалиционно споразумение. Обаче дадохте вице-премиер и бъдещ премиер, крайна сметка, всичко и без такова коалиционно споразумение. Тоест, съгласихте всичко, че Христо Иванов припомни едно изказване пред медиите, едновременно и на академик Денков, и на госпожа Габриел, където тя там казва борд на назначенията за прозрачно назначаване. Да. И към днешна дата ППДБ казват, няма такъв борд, че сте излъгали. Не използват тази дума. Значи излъгали сме. Те непрекъснато се занимават... Че е поет ангажимент да има такъв борд, а пък няма. Те се занимават с... Не, ние настояваме за подобен тип механизъм. Ние настояваме за коалиционно споразумение, което ясно да разписва механизмите. Ние им казахме от самото начало, ако няма подобен тип механизми, няма как да има работещо мнозинство. Няма как да има работещо правителство. 7-те точки могат ли да бъдат занимават... такъв механизъм, господин Митов? Не, ние може да им измислим и 127 точки по никакъв начин това няма да повлияе на по-доброто функциониране. Защо? Защото, ако е текстът, под който се подпишат е необходимо... двете страни, не, няма ли по-голяма тежест от думите, подобен да речем, тип, в едно студио? Подобен тип точки се правят съвместно. Те се правят в коалиционен разговор, ако трябва седмица, две, месец, колкото трябва, толкова се седи и се обговаря. Не напразно коалиционните споразумения, това, което спомена господин Борисов, в Германия и в други солидни, добре функциониращи демокрации, са дълги, защото се разписват всички според аспекти по точките и това се прави заедно. Или по формата да се нарече коалиция и да бъде коалиция. По всичко. И по същество, и по формата. Ако не пише отгоре коалиционно споразумение... Не, тук може да пише всичко. Приемате ли го? Въпросът е да съдържа необходимите елементи, необходимите реквизити, така че в крайна сметка да може да функционира правилно, да има механизъм, през който се правят назначения, през който се поема отговорност. А не е министъра на спорта, това, което спомена господин Борисов в Търново. Министъра на спорта си назначава заместник министър, ръководителката на неговата дипломна работа, защото и бил обещал. Това му е мотива. Аз призовавам министър-председателя Денков да си влезе в функциите и да започне в крайна сметка да държи ръка на пулса на подобен тип назначения, защото те започват си правят каквото си искат. Да, видях контраргумента. Това няма да работи. Че Настимир Ананиев е казал, като какъв Борисов пък звънял, за да кадрува на същия министър, за който давате. Не е звънял да кадрува. И плюс това, какво значи като какъв? Като носител на легитимност. Борисов е лидер на най-голямата политическа коалиция, която е спечелила изборите. Ако Настимир Ананиев не го е научил, хубаво да го разбере съвсем скоро. Като такъв е звънял.
Въпросът е, че си има вице-премиер вътре, който може би е по-логично през него да минават. Ако говорим за някаква институционална стратегия. Не трябва ли така ситуация да звъне на госпожа Габриел, пък госпожа Габриел да проведе този разговор с господин Денков? И така да е. Ако отговорът е същия, то няма никакво значение. Трябва механизъм, който да подреди този тип взаимоотношения, защото иначе ще се озоваваме непрекъснато в една и съща ситуация. Казахме им на нашите колеги да не се впускат, т.е. лакомията им за власт, да не е толкова очевидна и че и за тях няма да е полезно да преядат с власт, защото много бързо ще започнат да правят грешки, много бързо това ще си проличи. И ще има огромни реперкусии. Като в крайна сметка ние виждаме само и единствено желание за завладяване на все повече позиции, все повече власт и нищо друго, и то безкомпетентно. Аз мога да почна да говоря съвсем специфични случаи. Например? Сега предлагат ни за областен управител на Варна една дама, няма да казвам името, която няма абсолютно никакви квалификации за да бъде областен управител. Каква е? Не, ще спра до тук, нали, за да не задълбаваме, да не персонализирам случая, но в крайна сметка този тип взаимоотношения се уреждат през ясни механизми, които са прозрачни за гражданите, да е ясно точно как се взимат тези решения и да водят все пак до назначения, които са свързани с определен тип компетентност. Само за механизъм ли става въпрос? Или вие искате конкретно на масата да се сложи онази власт, която вие настоявате да поделят с вас? Защото знаете, тук съмнението е, че вашите претенции са към регулаторите. Там, където правителство има или няма, мандата си върви и то е 5 години. Много по-дълъг, отколкото на кабинет. Претенции към нищо нямаме. Освен към това, на съответните позиции, било регулатори, било заместник-министри, било назначения по областните управи и оттам нататък вече по съответните областни структури, териториални дирекции на съответните министерства, да се назначават компетентни хора, те да бъдат назначени през механизъм и през общо съгласие, защото ще трябва да се носи и обща отговорност. Понеже господин защото Иванов ние не казва, разпределяме дава просто властови позиции, разпределяме отговорност. И някой трябва да носи отговорност за тия хора ми утре, ако стане нещо, кой носи отговорност точно за този човек? Кой се обръща към този човек и му казва, подай си оставка? Слушах внимателно, сигурно вие сте слушали Христо Иванов. В своите изяви той казва така и дава пример с конкретни внесени вече и договорени с други мнозинства имена. Дали не е следвало да ги обсъдите заедно преди това, а не постфактум? Тоест предварително да излъчите някакви имена. Защото, виждам, предварително, че се прокрадват и коментари как сте склонни даже и с прокремлски политически субекти да влизате в договореност, за да една от политическите партии, от която бягате по принцип. Ако имате пред Възраждане, никога не сме влизали в договорки с Възраждане. Възраждане е самостоятелна политическа партия, която понякога гласува и с Продължаваме промяната и ДБ. Даже по-често се е случвало в последните години да гласуват с тях, отколкото с нас. Ако погледнете гласуванията в парламент. Така че подобен тип обвинения е съвършено нелепи. Ако ще трябва да се говори сериозно, да сядат да говорим сериозно. Дайте конкретен пример. Тия еквилибристики, защото те много им е удобно да отново да влизат в ролята на жертва и отново да се занимават с това, да ни убеждават, че нещо отвън им пречи на тях. Нищо не им пречи. Конкретен пример с тази организация беше пречи даден нерешителността. При това на два пъти отхвърлено като възможност изслушване. То накрая се случи на правосъдния. Да, ето случи се изслушването на правосъдния министър. Ние не сме имали нищо против изслушването на правосъдния министър. Сега, по отношение на БНБ, например, там вие си държите да е Димитър Радев. Тази номинация беше ли коментирана преди това с Продължаваме промяната Демократична България? Отношение, което вие искате в замяна да получите. Склонни ли сте там да обсъждате друго име, например? И ако Продължаваме промяната ДБ кажат, ами не, ние не искаме Радев, склонни ли сте да си го гласувате с друго мнозинство? Значи, първата стъпка, както си говорихме и до момента, е да седнем и да изясним механизъм, по който се правят подобен тип номинации и как се решава изобщо цялостно въпросът за,
за отговорностите при властовите назначения. Оттам насетне името на Димитър Радев, ако питате мен лично, аз не знам дали е обсъждано, дали не е обсъждано, не съм участвал в обсъждане на номинация на господин Радев, но за мен господин Радев е най-адекватният управител на Българската национална банка и е съвсем логично човекът свършил толкова много работа за подготовката за нашето влизане в еврозоната, да продължи да управлява БНБ още един мандат. Това е мое лично мнение и, честно казано, съм готов да го браня. Не обсъждате други имена според вас. Аз казвам какво е моето лично мнение. Партньорите, какво искат, аз не знам в интерес на истина, защото единственото нещо, което са казали до момента е ние тук искаме да обсъждаме. Обаче, дали имат алтернатива на случая на Димитър Радев, аз не знам. Мисля, че публично това не е ясно. Как ще се работи? Ето за шеф на БНБ, къде го решават и кой го решава? Това трябва да се подреди. Това трябва да се подреди. Трябва да има механизъм, така че в крайна сметка така конструираното мнозинство в парламента да има механизъм, през който да взима тези решения. А това се прави само през коалиционни споразумения и през ясно разписани механизми за функционирането на взаимоотношенията, така наречената коалиционна култура. Партията ви имаше много категорична позиция в момента, в който госпожа Габриел се появи и каза, че трябва да има оставка на господин Гешев и тръгна една поредица от събития след изказването. И в същия момент, в момента, има една предпазливост около коментарите за господин Сарафов. Даже чух упрек, че не се знае каква е позицията на ГЕРБ по този въпрос. А пък Атанас Атанасов директно каза, те Пеевски и Борисов са инсталирали и са назначили Сарафов. По тази толкова чувствителна и важна тема, къде сте днес? Докато аз си мисля, че докато те лично не си назначат, те имам пред генерал Атанасов и така, хората, които говорят по тази тема толкова страстно, докато те не си назначат някой, ще твърдят, че някой друг нещо е назначил. Има разделение на властите в тази държава. Има Висш съдебен съвет. В Висшия съдебен съвет са функциите за да избира главен прокурор, в случая изпълняваш длъжността. Аз не знам защо... Висш съдебен съвет, господин Митов. Въпросът е, че тогава имахте много ясна позиция и аз ви питам за позицията ви за Сарафов. В момента може ли да е ясна или... е можело само за Гешев да е ясно. След приказките за политическия буклук е ясно, че трябва да има позицията, тъй като това на практика измества, измества разделението на властите. А думите на госпожа Габриел предшестваха думите на Гешев за политическия буклук. Тоест, тогава имахте ясна позиция. Знаете какви са подозренията, че се инсталира наследник? Затова ви питам. Ето ви ясна позиция. Ясната позиция е следната. Разделението на властите означава, че съдебната власт си избира ръководителите в съдебната система. Едно. Второ. В случая е избран, изпълняваш длъжността, не е избран постоянен главен прокурор. Вместо да се фокусираме върху правосъдната реформа и върху това как трябва да бъде избиран тепърва главен прокурор, вместо да се фокусираме върху конституционните промени, потенциални конституционни промени, което много сериозна работа ще отнеме доста време, ние се занимаваме с временно назначение. На човек, който аз лично не познавам, не знам какви са му качествата, но така или иначе коментари по въпроса от политически лица винаги са контрапродуктивни. Тоест, именно защото се прекрачват граници. Начало на прокуратурата за все още не знаем за колко време. Проблем. Нали? Аз не мога да... Защо трябва да е проблем или да не е проблем? Защото го свързват с тези джуджета. Има сигнали срещу него. Ама тези сигнали си има ред по който вървят. Защо политици трябва да ходят наляво надясно и да обясняват какво им е удобно и какво не им е удобно в определен случай. Дайте се фокусираме върху реформата. Тази реформа по нейните параметри, след като бъде направена по правилата, които са зададени след реформата, ще бъде избиран постоянен главен прокурор. Фокусът трябва да е този. Може ли да е постоянен главен прокурор, господин Сарафов? Нямам идея дали може или не може. Въпросът е, седнака Фарашин ли подхождате и при господин Гешев, който беше главен прокурор? Припомних изказването на госпожа Габриел. И сега, еднакъв ли е решина? Еднакъв ли е подхода? Еднакво ли встрани стоите? Как да не е еднакъв? Когато някой прекрачи границите на разделението на властите, тогава политическото трябва да реагира.
А господин Гешев прекрачи тези граници. Очевидно е, че ги прекрачи, защото сега ще прави партия, става политик. Окей, няма никакъв проблем. Това е право на всеки български граждани. Но не и да ползва положението си на главен прокурор, за да си създава преимущества и да атакува бъдещи политически противници. Това е едно. Естествено, че е еднакъв аршина. В момента, в който ВСС избира изпълняващ длъжността, който не е направил подобни телодвижения, ние нямаме причина да правим каквито и да било други коментари. Последен въпрос от мен. Ако продължаваме промяната демократична България, кажат не. 100 пъти сме казвали не на коалиционно споразумение и ще го кажем отново. Вие какво правите? Дайте да видим какво ще кажат, пък тогава ще коментирам. Възможно ли е да се самосвали това правителство или варианта и опцията Радев с нов служебен кабинет абсолютно блокира такава възможност и за вас, и за ППДБ? България трябва да има редовно правителство. Не за пръв път в историята на демокрациите коалиционни партньори не се разбират или имат определени препятствия по пътя към изглаждане на своите взаимоотношения. Когато се говори по въпроса, ние говорим от позицията на някакъв опит и позицията някаква натрупана традиция, не само при нас, а и в останалите демокрации. Не могат да се формират отношения на базата на някакви смътни договорености, които не е ясно разбрали ли сме се, не сме ли се разбрали. Те винаги ни казваха, дайте да направим кабинет, пък ще се разберем, затова ще се разберем. Ето, очевидно е, че не става така. И сега, ако не стане, какво? Крайни действия от ваша страна? Аз подхождам с надеждата, че ще стане. Ако не стане, тогава ще го решавам. Благодарим ви много. Даниел Митов ни беше на гости. В очакване сме и на тази лидерска среща за изясняване на сглобката.